И здравейте, зрители от YouTube, ние сме ICV Gaming BG, аз съм Теодор, тук с мен е Иван. Хай. Да, днес почваме нов survival, защото предишния свят се прецака и трябваше да го изтрим, разбира се. Разширихме малко мод листа. Да, спаваме до село. От това да започнем. Храна. И айрон. За какво спринтиш? Това село много голямо. Поне смелтър има. Поне. Смелтър и две къщи, какво искаш? И кучи. Ето които едната къща ще е грифна. Не разбира се, тая, нали? Но аз. Смятай дори няма Blacksmith. И можеш и повече къщи да има. Поне има такова. До нас има така по една се роди. И много странни кучета. Great Dan. Чай вземем кобалстон от другата къща сега. Да. На дъното на тая имаше, ама аз като най-нахрана си изяждам храната за себе си. Ям храната за себе си. Кучета дали дадат храна? Не, няма и теб. Те са яки, аз искам днес овчарка. И аз. И едно хъски, един добър ман. Да, с Доберман и немска овчарка. Хъската ни не харесва. И та има портокалово дърво. Набелязахте. Дай дърво. Ама, в мен. Да. Ходе, поне храна ме. Познай какво стана. Какво стана? Чупих едно нещо и ми даде моркови и такова и картофи. То не, че до нас няма, ама... Ако искаш, може ми да Какво? кобалстон. Или да си изкопам. Изкопай си. Откъде ти го взема? Аз ще обера фермите. Ще живеем в това село или се махаме? Щом го грифнах, мислиш ли, че ще живея? Да, затова питам. Дали ми да смятам да го построиш наново. Да, Капа. ако ще строя, ще си построя моя. Виж какво ти давам. Да. Thank you. Много си щедри. Подаръци. Добре. Я това какво е? Кое? Що много бързо е. Кое бе? Great Кучето, нали? Day, да. Много бърз. Шекерка ун. Аз... И... Къде си? Чакам да ми падне саплинка. Падна ми. Супер. Аз обичам да си имам саплинки. Да, особено ако ще ходя на някое островче така забутано, ще е добре да има саплинг. Ако искаш, може да си намерим нещо. Такова. Аз ще убия малко. Ще убия. Ще таковам, ще... изкопам малко копър и тем подобно. Ако искаш, ако намерим такова, може да намерим някакъв остров. Не ми се живее много на остров, защото малко е далеч от земя. Ако ми трябва да кажем Birch Forest, не Birch ми... Нещо наблизо, бе. Нещо наблизо. И за пръв път да скоча. Аз, знаеш ли, Как ми кажеш, че копър е долу. Или една налудничева идея. Да си построим една лодка. Да живеем на лодка. Какво пречи? Една голяма. Ама искам с палатка, като древните римски. Лодка е по средата палатка.
Не може ли да направиш нещо като фериботовете, нещо такова голямо? Сваним го, построим на креатив. Нещо голямо и примерно по средата ще ти сложим вместо кабината на капитана, като кабина, ще го направим като палатка. Може. Измислихме. Или някъде близо до земя в някакъв океан. Може да го сложим. Нали близо до земята да е. Ако ни трябва нещо. Защото обикновено ни трябва нещо. Най-вече марбъл. Да, марбъл просто е най-използваният строителен материал. Аз го изпълнявам. Това чихуахуа, але не. Май нямаме чуахуа. Не, има. Чихуахуа. Идеи има. Виждя. А кучетата тя как се опитомяват? Значи с порк чоп, с един кокъл ти дава дог бискит. Или нещо такова. Въй, като му го дадеш инстант. Димек не е нужно, примерно, 3-4 кокъла, както вълците. Хубаво, че си проучил. Защото аз проучих техническите модове. Що ли не се учил? Оп! Ами, пещера. Идвам да събера малко тук памуките им подобни да си имам уши легла. Координати. Минус 3, 1,6 плюс 202. Като си отвориш мапа, минаваш река. Да, и ето, знам. Знам, аз поне знам координати. И като минеш реката и ще трябва да видиш една дупка. Хубаво. То не е много дупка. Ти на какви координати си? Минус 410 плюс 276. Значи оттам някъде трябва да дойдеш. Да. Ти от селото ли идваш? Ако идваш, трябва, значи, както ти е там реката, като ти е кръгчето и ще видиш една... ти ако си селфилта взимам. Не, ако ще видиш една планина, която има една дупка. Като отрязано в нея, аз съм вътре. Добре. Минус 300... 316 202. Плюс. И никнейм, видях всичко. Ако шифтна няма, ако видиш. Вече се набелязах и докато. Хубаво, че има Ден Сорс. Гледа как се умира. Та голяма пещера. Поне е въглища. Поне и желязо има. Добре, това е най-рядката руда между другото. Космичка е даже. Много е, да имаш и Ден Сорс, щеше да е супер. Не, няма. Той това. Копър и голда, не голда ми, копър. Тук има даже и платина, ако искаш може да направим Iron Pick и да я вземем. Направи Iron Pick и кофа. Кофа? Да. И остава Iron. Да, другото ще го пазим за тинкара, за такава ти накаем. Хубаво. Марбъл трябва ли сега? Не. Така че строим къща. По-скоро ние като строим лодка нещо друго ще ползвам. Виктория ли звъни? Да, добре направи. Чай да я пише поне на тази къска. Да. Между другото да кажем нещо за поредици. League of Legends още мислим, още не можем да измислим с коя програма да снимем, защото справки се прецакват. Ако имате нещо, предлагайте в коментарите. Нали, тук не че някой не гледа дема. Ще го измисля. Добре. OBS-а кой е голям? Няколко 100 мегабайта. Ще го чекна. Ще го своя и ще го видя. Добре. Крафтинг в теб имаш ли? Не. Къде е крафтинга тогава? Не, нямаме крафтинг тогава. Имаме дърво. Дротни едно крафтингче тогава. Къде си? Долу. Дреш.
Мерси. Добре, горе няма нищо, май. Долу това ли е? Платината е до там. Да. Ми направо целия айрон го печа. Давай. Си направи една кирка. Ти искаш ли? Не, тук то няма да има материал за кофе. Не бе, стонки. Чай бе, то там имаше такова айрон, бе. До селото имаше айрон, ще да. Стоун пик искаш ли? Не имам. Ай, може. Аз си... Аз правя още една лопата да си имам. Аз чуям за такова, за айрон. So, До мен крипър, всяко гръм не умираме. Ами, идеи. Зад гръба ми няма нищо. И крипър умира. Четири айрона още уредих. Хубаво. 6 даже. Аз уредих 2 платина. Не, 3 са. Милиардери. Храна имаме, ако имаш нужда от храна, казвай. Не, ма за какво ти е кофа сега? Абе да имаме. Всяко намерим лава, едно блокче, едно блокче. Чай, че тук много копър набелязах покрай кучетата. Ако искаш, взимай си това, че излиза и... А то па не е точно лава. Лавата ще е добре, така ще ни опича тия. Нали, като би им животно го опича. Да, бе. Крипър. Видях. Точно за това говорих. И за друг да, ама те са много. Те цялата фамилия има такова. Често да ти кажа от тук, защото... Какво? Да не взимаме всички руди, да вземем да измислим какво ще направим. Да, защото ние тръгваме винаги е така. То в принцип така се тръгва, да не с 1000 плана, ама нали. То не се тръгва веднага да копаш. Да. Шуш му уби. Умирам. Тия скелети през стените стрелят. Бе, пет. Ти къде си? По реката тръгнах. Аз съм поизлъч, сега съм поизлъч. Помогни. Как? Зад мен има скелет, просто го държа докато се наям. Давай газ. Да, той ще има да плува един час. И сега се явява още един и ми разката фамилията. Сладък картоф, блубери. Вървим насам да видим. Да. Аз малко изостанах. Няма нищо, аз тук ще взема клей. Той има такива айси, такива дървета. Не ти трябва, търмала си. Вземи и саплинг от търмала. Айде, щепсел. Влезни във водата. Той е във водата. Като идва насам, дай ще го убим, бе. Ама той е скелет. Той е скелет, аз кажи така. Оставя го тогава. Трябва да се регенерит на на половината сърца, едва ме това. Идва! Не. Това му бият ведемич. Казах ти, като е скелет го оставяш и бягаш. Аз му вкарах 6, бе, аз му вкарах 6. Ще ме уби. Ме уби друг път, аз крия за дървото. Той ще дойде ли мали зомби при мен. Аз нямам храна. До тук бяха. Къде си? Идвай, те са няма ги. Значи храна. Аз си нямам и инвентар. Ако искаш метни родичи. Няма да откажа. Аз тук е малко така безмислени семена.
Откъде ми един стака да спел, че бях? Я те роди. Опа! Метни го някъде там. Метнах го в нейто. Добре. Ето бе! Ау, ще бая си колко. Ми, Е, това е му. добре, аз имам още един век. Чай е фърва тук трябва някой да нещо. Кирката. Това е. Памука. Чай взем ръбър саплинг. Да, памука ни трябва, гъмпаудър ни трябва. Марбъл 2 ни трябва, дърт ни трябва. Инвентаря е почисти. Така. Тази странната рода не ми трябва. Готово. Добре ми ръбър саплинг. Та ние спрем на пауза докато стане ден и ще го пуснем на ново. Тук И отгоре така, завърнахме се. Нещо почна много да лаги. Чакай, ще ти затворя за малко. Добре. Сега прави ли ти се? Да. Иване е out of inventory, ако искаш ела. Той аз съм out of inventory. Направо крафтинг и чест. То па нямам дърво за чест. Аз имам. Шлопка и всичко тук е. И ти пука. Еми... Би им критикал на последен хит. И немска овчарка тъкмо. Ма не мой трябва да ти е от прасе. Кое? Пържолата, нали? Да. Так му измислихме едно приложение на прасета. Тук ти е място. Добре. Някъде му вътре в океана. Някак си, леко. Не е тук някъде деци. Си добре. Ще направим примерно един мост. Те много бързо се движат. И сега тук ще влизаме. Ох, мале. Само като видя колко роди има и колко има зад тях. Еми ще влизаш ли? Или ще седим и ще ги гледаме? Той тук има още. Какво? Яхкото ти. Чакай да събера малко храна, ще огледам за крави. Чакай, имаме... Аз ще взема санта още. Добре. Трошки там, защото няма кефи. Го грифнем малко. Да, тук не е лошо обаче за тази лодка. Равина само малко ме плаши. Какво е, че трябва да влезеш в него, ли? Не, че като вляза Няма да излизане. Ще изленим безпокойно, но не знам кога. Да, не знам кога. То е ясно, че се някога ще свърши тройки на тази планета. Дали? Ами ако играем така 7 милиарда играчи... Ако бяхме по 4 човека, щяха бързо да свършат. Бяхме 4-5 човека, да, ако бяхме 4-5 човека, които копат. И аз ще копам, бе. Не, защото Момчил и Виктор... Те не копат. Да. Стана въпрос за тях. Тях копането ме тук там Айрон, тук там е Голд, това е. За копър не са чували. Да, я го видят, я не го видят. Въглища копър не са и чували. Те са свикнали ние да им го копаме. Mm-hmm. Момче поне се навива да влиза в мината. Да, Маче нищо не копае. Поне се пробва сега. Професор не ще е в мината да влезе. И си гледа работата тогава. Иване, и тук още една пещера. Още една от която ти показах. Още една, да. Рект. Тук то байон макефи, бе. Да, е мен.
Тук е яко място. Поне ми харесва, че трябва да ми някоя руда следам в пещерите и ще получа двойни повече, отколкото ми трябва. Маш чай да се поразбота малко. Насам натам. Ма нямам храна, ама ще оцеля някакси. Ще пия вода от кофата. Ако ти даш и хънгър. Но пълно. Не, ту не е хращето намерих. Има Ще ям от тях. най-добрата идея. Hot chili pepper не трябва да го ям. Що? Защото ще подпали ме. Не. И те ли паля? Не. Аз ги свърлях го вече. Някой ще го намери. Дано да е някой зомби. Тебе стой горът. Теодоре. А? Тук има... не. Тук има мак пак малко като мина. Ма не е голямо. Спокойно. Не е голямо. Аз ще го видя си. Топа намери къде ми се чупи лопат. Брадва, мога ли с тия камъни? Графел, колко имаш? В мен 0. Аз ще взема. Да смеят. Ба, Теодоре. Промених си мнението. Голямо Не е малко. Голямо е. Иване, винаги кажеш малко става голямо. Голямо е. Кажеш малко става голямо. Като равине. Равин не. Не ми кажи, че има втори равин долу. Да, равине. Имам едно решение. Абе имаше някакъв мод, дед добавя Shirley Games. Виж ма. Видяхте. Аз го видях това. Абе имаше някакъв мод, дед добавя Shirley Game колория, ма къв беше. Бавно колория, ма поне има. Искаш ли храна? Имам царевичка. Царевица? Де пази това? Корн? Да, ама аз нямам. Аз па имам. Худе. Та вижда, че учиме за храна и се връщаме пак с роди. Не е с родите, аз отидах да видя насам какво има. Абе, че да ми видиш инвентаря. Тук пак има пещера. Идвай. И тук пак има пещера. Идвай. И тук пак има голяма дупка пещера. Казахте, завръщай се. Да, бе. Чай малко сега. Да си направим поне хубави инструменти, по-ще да копам, дишай. Бе, то ми е ясно, ма чакай малко сега. Чай да огледаме. В твоето оглеждане го знам. Като моето. Минаеш всичко обираш. Учим за риба, връщам се с роди. Учим за крави, връщам се с роди. Учим да намеря... В момента... Учим съберат дърво, връщам се с роди. Учим за една кофа вода, връщам се с роди. Ма нали сещаш, ти трябва инструменти и работи, които... Трябва да ми сме да ти направя после хубави материали. И да отвоя роди, ти да не се занимавам да ги пече, да губя. Нали се вземем за това? За тук бяхме. Често са напълни. Намерих поне овце за вълна. Аз намерих коли. И имам един тон храна, която ще я транспортирам в честа. Тук поне има разни работи. И припечкаме. Колко стана дълъг този клип? Аз викам да не е много дълъг, като за първи. Да. Абе то не е баш първи, да. Ето си е първи. Да. Дай се срещни в базата, ако знаем координати. Минус 313, минус 150. Ти си сложил waypoint, как така? Не, аз съм там. Аз Аз ги помня. Аз намерих едно нещо, което много ще зарадва. Иридиум? Не, прасета. Кучетата, да, ще ме зарадва.
Ако иска се завлечи да кажем едно чао и да. Чакай, ама тук. Колко каза? Кое? 300 на колко? Минус 300 на минус 150. На минус 150. Да. Тръгваш към W-то и S-то и ще ме намериш. Да. Чай, че от тия кучета не мога да движение. Чай, че са стъмни. Това е тъмно. Вада солидни 120 пъпа са докато снимам. Откъде ми ги извади минус 350? Минус 300 на минус 150. 150. На минус 150? Да. Тръгваш към В-то, към W-то и S-то, нали? Ама ще сега минус 150 или плюс 150? Минус 150. 4 пъти го повтарям. Добре, а ти сещаш ли се, че като върва на между S и W ми се дига Z-а? Чипа си, които знам къде си. И трябва Просто отиваш на тия координати. Чакай сега. Кучета как обикаля. Което натам трябва върва, между Н и Е. Леко се удаеш, че кучета са бързи като изстрелите. Трябва върва между W и Н, Теодоре. Между West и Нор. А те питат, знам какви си координати, на къде си отишъл. Еми ти ми до говориш... някакво езеро ли си? До някакво езеро ли си? Не, между реката само. Аха. Абе, след малко идвам. Чай, че тук намерих офиси. Не мога да ги оставя така. Добре. Да се нямаме, че клипа е. Не пускат храна. Да. То не че нямаме, ама да. Абе, пускат храна. Кому ще цвечата съдат? Айде, зомбита, скелети всичко. 2 ендермана до мен. При мен паяк. Ма рекна. Стига, бе! Щях да убия ендерман. Чай, че ма гони едно опа зомби. Ето аз виждам равина. Хула, съм умрял, не ми баря над гробната плоча. Чай, че ме преследва тук една гадина. Мре. Чак да видя. Чакай сега идвам. Първо, умира ни първи епизод. Накрая на епизода. Кучета, пазете ма. Че каква порога си, бе? Добър, ман. Айде, опи скелети. С стрели, които те сетват на фая. Поне са ни точни. Там ли си? Мале, парти тука, бе. Що? Знаеш какви скелети и глупости имаш? Но от Battle Gear комбинация с Mindfactory механизъм, не Mindfactory механизъм и тем подобни става и джимри. Поне пати. Аз скрих тука. Ти къде си? Сега идвам, на травина съм и умирам. Защото сега един паяк ма гони. Мен то скелет ще ма пръсни, брат. Не. Чай, че имаш 3 зомбита на опашка. И една малка. Да, за края на интрото, нали? За начало на интрото, по-точно за края на епизода. Спри се малко, спри се. И това беше от нас, зрители, за днес. Надявам се да сте харесали. Ако сте харесали, кликнете лайк бутона, ако не, пак защо съм с 2 меча? Не знам, защото си ми чупил на громата плоча. И дано Тихо сега, дано да ви е харесало. И дайте един subscribe, дайте някакви типови трикове и чао!